че Carol Dealing предлага тесен спред на своите клиенти. Друга особеност е липсата на комисионна при търговия на този вид инструменти. Това наистина предполага широки спекулативни възможности за всеки клиент. Важна особеност също е и големината на контрактите, тъй като, както сигурно знаете, на Chicago Mercantile Exchange, където се търгуват една голяма част от тези стоки, там контрактите са доста по-големи, отколкото са при Carol Dealing, т.е. Заедно с нишкия маржин от 3%, който предполага нисък ресурс, необходим за вземането на някаква позиция, и малките контракти, това така предоставя възможност дори на малките клиенти да участват в търговията с стоки, което наистина е доста ресурсоемко, ако искаме да го направим реално на пода на Chicago Mercantile Exchange. Тези особености, разбира се, предполагат доста гъвкаво изпълнение на тези продукти, както за хеджиране, което виждаме, че отсъства в отчетите на публичните компании, тъй като дали е непознато, дали така да се каже, не може да се борави с него, но платформата Carol Dealing също може да бъде използвана и от публични компании, които искат да се хеджират с някои от тези видове стоки. Ще се спра следствие на, може, на най-широко използвания инструмент в финансовите пазари. Това са акциите. Като Carol Dealing предлага избор на договори за разлика върху акции от над 30 борси на 5 континента. Още веднъж съм изредил държавите, в които Carol Dealing предлага акции и така нататък, с цел да наблегнем на глобализацията и т.е. на глобалната ориентираност на самата платформа и т.е. че абсолютно всичко може да бъде търгувано само единствено от една сметка. Carol предоставя тази възможност на клиента с една единствена сметка да търгува в целия свят. Като особеностите, които се наблюдават при търговията с договори за разлика върху акции, са, че Carol Dealing няма минимален праг на комисионната. Това, което ви казах, ако между другото платформата е стартирана и излиза още едно преимущество, за което ще говорим по-късно. Ще ви обясна. Като това, което казвах, е, че няма минимален праг за сключване на сделки с договори за разлики върху акции, което значи, че примерно, искайки да закупиме един договор за разлика върху акцията на General Electric, която струва $18, ориентировачно при 0,1% комисионна стойност на цялата сделка, която би била $18, клиента би дължал комисионна в размер на 2 цента, нали, закръглено, а не примерно няколко долара или някаква друга фиксирана минимална сума. Също така, Carol предлага тесни спредове в тези акции, нисък маржин, който стартира от 5%, при някои акции наистина има и по-нисък процент, но средно е около 5% за абсолютно всички акции, върху които са издадени договори за разлика. Възможно е също така клиента да избере нивото на ливерич или нивото на маржин и фиксирайки го максимално високо, което е 20%, това да бъде алтернатива на реалната търговия на пода на съответната борса. С договорите за разлики върху акции, това е, което трябва да се каже. Едва ли има платформа за търговия на финансовите пазари,
съвременна, която да не предлага валутна търговия. Разбира се, и Carol Dealing предлага валутна търговия. Над 80 валутни двойки. Като тя маржинът на валутната търговия започва от 1%. И валутната търговия, която предлага Carol Dealing, може да има три измерения. Едната е спот валутна търговия, другата е фьючерсна валутна търговия, за която споменах преди малко, и форварди. Това, което е, нали, още веднъж споменавам, е, че платформата предлага доста инструменти, които са подходящи за хеджиране. Т.е. форвардите са подходящи за валутно хеджиране и могат да се използват както от компании, така и от индивидуални клиенти. Разбира се, валутната търговия през Carol Dealing предлага конкурентни спредове, като минимума на отворена позиция е 1000 единици от съответната валута, като това значи, че също размера на една позиция не трябва да бъде кратен на 1000, а може да бъде някаква по-нестандартна цифра, т.е. примерно 1571. Т.е. не е нужно да бъде 1000, 2000 и така нататък. Маржинът при валутната търговия, както споменах, започва от 1%. Винаги е възможно да се превалутира резултата в отдадена позиция. Търгуваме в Япония, искаме да превалутираме резултата от японски иени в долари. Никакъв проблем, Carol Dealing го позволява. Ще се спреме и на достатъчно голям набор от други възможности, които Carol Dealing предоставя на своите клиенти. Една от тях е мобилната версия за търговия през GSM, която по-късно ще ви демонстрираме. Също Carol, както казах, предлага 4 нива на маржи на своите клиенти, с цел да ги предпази от високия риск, който поемат с използването на ниско ниво на маржин и високо ниво на ливарич. Като тези нива биват 4 вида, те са 5, 10, 15 и 20%, т.е. може да фиксират цялата сметка да бъде на тези нива. Също така платформата предоставя и професионални графики и средства за анализ, които по-късно ще ви покажа. Новини в реално време от най-голямата информационна агенция в света, Dow Jones Newswire. Точно това стана преди малко, излезе една новина. Ще ви покажа и за нея, която изкача на преден план, т.е. за да ви прикове вниманието. Платформата съдържа и аналитични материали, които се актуализират почти моментално от Idea Global, Sims и Markets. Както и абсолютно всички клиенти на Carol Dealing получават